Здравейте и добре дошли! Много се радваме, че уважихте поканата ни и днес сме заедно, още повече, защото поводът, който ни събира, е нещо много интересно, изключително, което ще се случи за първи път в двореца. И много се радвам да обявим сватбеното изложение Love is in the Air, което ще се проведе между 10 и 12 октомври. Имаме голямата радост и отговорност наши съорганизатори и партньори да бъдат цялото ръководство на двореца в лицето на неговия директор госпожа Галина Миткова, на която искам да дам думата за тържествено приветствие на събитието. Всъщност ние с удоволствие приехме да сме домакини на това изложение, защото то всъщност най-хубавото, че е събитие, което ще събере любовта, ще събере много хора, които харесват двореца и са решили тук да кажат едно от най-важните си решения в живота. Така че изобщо не се замислихме дали трябва да подкрепим събитието, защото тук му е мястото. Не случайно избрахме и пресконференцията на това прекрасно място, защото много влюбени двойки го избират и го припознават като своето място. Искам да ви кажа, че програмата е изключително интересна, има голям отзвук сред влюбените. За нас ще бъде безкрайно удоволствие в вилите на двореца да посрещнем толкова много гости, защото нашия културен институт има потенциала и мисля, че там към това работим, заедно с нашите партньори вече по други инициативи, да развием конферентния туризъм, да покажем, че мястото е подходящо не само за еднодневни събития, а напротив, за по-големи изложения. И нека първото да бъде това, надявам се да се увенчае с успех, така както сме си обещали, че ще го направим. Ние също сме много щастливи и не случайно избрахме името да бъде Love is in the Air, защото освен, че любовта е във въздуха, тук в Нимфеума винаги се усещат трепетите на младоженците, техните мечти. И това беше идеята на нас, организаторите. На първо място в лицето на най-големият сватбен център My Wedding в България, ресторант Корона, който е перлата на двореца в Бълчик, както и музикално-артистична формация The Style, която основахме преди повече от 3 години. И идеята ни беше, когато поканим младоженците, да им представим един истински сватбен ден, как той може да протече, да им покажем различни ритуали, от наши традиционни български до малко по-екстравагантни. Един от тях ще бъде съвместно с DJ Тони, с който ще направим тук заедно в Нимфеума един интересен перформанс. Аз ще бъда в ролята и на водещ на събитието през целия ден. Така че със сигурност сме подготвили много интересна програма за всички гости и младоженци. Мога да ви разкажа съвсем набързо каква ще бъде програмата през деня и на кого сме поверили всъщност отделните моменти. Защото, както знаете, във всяка една сватба много важна част е подготовката на булката и на младоженеца. Не само как ще бъдат облечени, но и как ще изглеждат в своя ден. Затова ще започнем с една подготовка по красота сутринта в изложбената зала на избата на Кралица Мария, където гримьорите Василена Василева и Никола Роева, заедно с едни от най-красивите и стилни фризьори, ще подготвят булките за сватбения ден, който предстои. След това, както казах, ще се подготвим в един традиционно български ритуал и ще си откраднем от най-луксозните вили булката с гайди, тъпани, ще озвучим двореца, смятам много красиво. След това ще покажем на гостите и малко по-авангардни звучения, защото в Нимфеума ще чуете акустично дуу от бандура и акустична китара. Също така ще има и пиано, което ще направи обстановката още по-интересна и по-благозвучна за заветното да. Малко по-късно ще се насладим на едни от най-хубавите изкушения на ресторант Корона, защото ще предложим кетеринг на нашите гости тук в Нимфеума, именно както се случва и по време на сватбените тържества. Това ще бъде и нашия момент за дискусия, кратка беседа с гостите, на които ще разкажем по-подробно какви са бъдещите сватбени тенденции, какво да очакват от сватбения си ден през 2026 или 2027 година. Ще отговорим на техните въпроси, защото именно това е и целта на изложението. Когато дойдат и когато участват в един такъв сватбен ден, да изберат и да припознаят тези ритуали, които на тях самите им допадат, или пък ако нещо има, за което не сме се сетили, те да ни го предложат, да го обсъдим заедно и да го представим, дай Боже, на следващите ни изложения.
Вечерта ще завърши в ресторант Корона, много подобаващо, с много музика, където ще се включат изпълнители от музикално-артистична формация The Style. Заедно с Александър Петров, който е и изпълнител, ще подготвим специална песен за първият танц между булката и младоженеца. Песента ще запазим в тайна, но ще приемем и предложения от булките и младоженците, така че можем да изпълним своевременно някои от техните желания. А целият ден ще бъде уловен от обективите на нашите фотографии и видеографии. Това са Балин Балев, Станчо Станчев, Галина Георгиева, която е и при нас днес, както и Ани Иванова. Видеото ще бъде поверено на Димитрови Студиос, които всички познаваме като любимци на бързия и динамичен начин на видеозаснемане. Ще предоставим и малко по-различен ентертеймент в лицето на Memory Corner, фотобудка и телефон за пожелания. Това са едни от най-актуалните съвременни трендове в сватбите, така че сме се погрижили да представим на нашите гости и това. Фолклорната формация, която ще участва в нашето изложение, е Дивни танци и те ще представят един малко по-нестандартен фолклорен ритуал за въвеждане на булката и младоженеца в ресторанта. Цялото това нещо ще бъде съпътствано с много дефилета и красота с официалните облекла на сватбен център My Wedding, които ще покажат тяхната ексклюзивна колекция булчинска мода, а съответно в ролята на модели ще бъдат школата за модели на Ирина Богаченко и моделите от Stars Academy град Варна. Мисля, че бях достатъчно изчерпателна. Да. Ако обичате само да се представите, вие как се казвате? Моето име е Моника Карагенова. Аз съм създател на музикално-артистична формация The Style, художествен ръководител на детска музикална школа Моника Лареми и поп и джаз изпълнител. Фактически вие сте организатор на фестивала? Заедно с моите колеги. Така, и второ, да кажете отново името на това изложение, ако може и на български. Разбира се, името на изложението е Love is in the Air или Любовта е във въздуха, в двореца в Вълчик. От кога до кога? Посрещаме гостите на 10 октомври и ги изпращаме на 12. Колко заявки има до сега за участие? За момента над 350 души са проявили интерес и се очаква да ги посрещнем по време на изложението. Това означава като двойки или... Общо около 350 посетители очакваме да посрещнем тук в двореца. А имате ли представа дали такова изложение се прави за първи път в страната? Напълно, защото всички изложения до сега представляват по-скоро форум, в който се срещат булките и младоженците с изложители, а както казах, нашето ще бъде доста по-различно от гледна точка на интерактивния подход, който сме избрали. Тоест съпреживяването на сватбения ден. Всички тези изложители, които изброих, няма просто да си поговорят с младоженците за 15 минути, напротив, те ще съпътстват изложението през всичките дни. Съответно, след като приключи изложението, ще продължим да общуваме с булките и младоженците, да отговаряме на техните въпроси и да им бъдем полезни в организацията и подготовката на сватбените им тържества. А при лошо време, къде ще е сватбения ръст? Направили сме молебен за слънце, надяваме се да ни бъде удовлетворено желанието, но имаме готовност. Достатъчно е голям двореца, както спомена и госпожа Миткова, така че имаме алтернативи къде да ги посрещнем. Много важно за младоженците, ще могат да участват в самия сценарий. Във всеки един детайл могат да променят, могат и да добавят. Сами да си го... Абсолютно. Всъщност едната страна на изложението ще бъдат младоженците. Втората страна, предполагам, ще има сватбени агенции, но примерно една сватбена агенция, един център за красота, по един или ще съберете повече? Аз това изброих. Всъщност благодаря и за въпроса, защото пропуснах да ви кажа, че украсата тук в Нимфеума, както и в ресторанта, ще бъде поверена на Йоана Симеонова, която е флорист, и сватбена агенция Narnia Wedding. Те ще подготвят украса както на една булчинска маса, така и на няколко маси за гости. Също ще представят няколко вида сватбени аранжировки тук в Нимфеума, защото съвременните сватби предоставят възможност на младоженците да изберат стила на своята сватба, как да бъде декорирана, дали да преобладават повече живи цветя или пък по-авангардни декорации, и точно това ще представят тези две дами. А имате ли представа как се променят сватбените ритуали и какви са тенденциите, общо да кажете?
От опита, който имаме първо като екип, и аз, и Сергей, и Николай от сватбен център My Wedding, много често наблюдаваме, че когато, например, двойките не са от една националност, винаги в ритуалите им преобладават смесени елементи от различните националности, които са. Ако, например, сватбата е примерно една националност, българи се женят, винаги им представяме и предоставяме всъщност възможност да изберат дали да включат наш традиционен елемент в сватбеното си тържество или пък да добавим нещо по-интересно, което касае тях самите. Имали сме случаи, в които, например, двойката младоженци са лекари или пък са фотографи или двамата са в някаква обща сфера на дейност и това нещо се превъплъщава в тяхното сватбено тържество. Все пак е свързано с тяхното хобби, с техния начин на живот. И може би това е нещото, което през последните години все повече се наблюдава в сватбите. Хората искат да вмъкнат в тях елементи от своя собствен живот, което е много хубаво, защото по този начин всяка сватба е много различна и много индивидуална. Това е всъщност желанието на нашата формация. Винаги, когато създаваме програма за някакъв празник, тя не се повтаря. Тя е уникална за конкретното събитие, посветена е на гостите в този момент, на това място. И по този начин смятам, че им предоставяме наистина незабравима услуга. Всъщност кандидат-младоженците, които също ще участват в събитието, има ли не само българи, и от различни националности? Да, и дали те са подбирани сред хората, които са заявили желание или са проявили интерес към това да се венчаят в двореца? Първоначално някои от тях имаха запитвания, действително, дали да сключат гражданския си брак тук в двореца. Други ни потърсиха след като видяха обявата за самото събитие. Но вече имаме, две двойки. Едната е смесен брак между българка и румънец. А другата сватба, доколкото разбрах, са в Норвегия жителите и ще бъдат също, взели са решение да сключат гражданския си брак в двореца. Българи, които живеят в Норвегия? Или... Да, българи, които живеят в Норвегия, Важна част от сватбеното събитие е и менюто, заедно с сватбената торта. Това как е включено в вашата програма? Както казах, ресторант Корона ще ни предложи изключително вкусни деликатеси, които не само галят непцето, но и направо ни пренасят в друго измерение. Сергей е подготвил специално дегустационно меню, което до сега никога не е правено и точно това е целта да го представим на бъдещите младоженци по време на изложението. Голяма новина от тяхна страна е, че през следващата година увеличават капацитета си и сега ще можем да организираме сватбени тържества за двойки, които желаят гости между 50 и 200 души на своята сватба, което наистина е нещо ново. Относно тортата сме се доверили на български производители, които са местни тук от региона, които за сега ще запазим в тайна, защото наистина сме подготвили нещо много интересно от тяхна страна, но ще подсладим всеки гост, това мога да заявя категорично. Какво показват цифрите? Можем да кажем, че вече дворец е утвърдена дестинация за сватбен туризъм. Определено всяка година има все повече и повече сватби, двойки, които избират да сключат своя граждански ритуал тук при нас. Статистиката показва, че за 25-та година имаме точно 52 сватби до момента и 10 кръщенета. Искам да ви кажа и това, защото то е неизменна част от нещата, които предлагаме, а пък и някакси естественото продължение на сватбения ритуал. Тази година, например, имахме двойка от Франция, които преди 3 години родителите са празнували сватба в двореца и тази година дойдоха, за да направят кръщенето на своето дете отново тук при нас. Имаме възможността да предложим и църковен ритуал, всичко събрано на едно място, което е предпочитано, между другото, от повечето двойки и за сватбите, и последствие вече и за кръщенетата. Повечето сватби са на български двойки, поне това показва нашата статистика, но имаме и доста смесени бракове, като младоженците са от САЩ, от Румъния, Канада, Нидерландия, Германия, Обединеното кралство. Казах ви вече и за нашите, как да кажа, редовни вече ползватели на услугите, които предлагаме тук, хората от Франция. През 26-та година имаме вече заявени 10 сватби с конкретизирани дати. Имаме много запитвания, но предпочитам да ви кажа сигурните, за да не лавираме после с бройката.
Като от чужбина, ако за това питате, сватбите, които са заявени вече, са от Германия, Чехия и Австрия. Австралия, извинявайте. Австралия ли? Или така ми е написала? Австралия. Така че това са ни заявените към момента със сигурност. Можем ли да кажем, че това изложение е полезно за всички, на които им предстои да сключат граждански брак от А до Я? Че това е изложението, на което те ще намерят абсолютно всичко. От аранжировката на масата, бижутата, менюто, дрехите. Много благодаря за въпроса. Точно това исках да кажа. Целта на нас, организаторите, е точно тази. Да обединим усилията си и да помогнем на младоженците в този толкова важен за тях ден. Искаме да им покажем всичко, което може да се случи на техния сватбен ден, по време на тяхното сватбено тържество и предварително те да вземат решение кое искат да видят в своя собствен ден и от кое нямат толкова голяма нужда, защото повярвайте ми, този ден минава толкова бързо и понякога дори се случва да не успеят да отделят време на гостите си, което е може би едно от най-важните неща за тях в този ден. И затова, ако можем да им помогнем, като им спестим време, в което да отделят време да се видят със своите специални гости, то това би било най-добро. А има ли изложението такси за участие на кандидат-младоженците и фирмите, които ще бъдат презентирани? Входът за посетители е абсолютно безплатен. Могат да видят всичко, което сме подготвили през целия ден. Абсолютно безплатно тук на територията на двореца, както на територията на Кралската изба и ресторант Корона. За тези от гостите, които решат да останат вечерта и да опитат дегустационното меню, сме предвидили символичен куверт, който е в размер на 60 лева. Но това включва единствено дегустацията на храна и напитки по време на тържествената вечеря. Входът е безплатен за всички, които са платили таксата за музей-ботаническата градина или Сега, ние как това... стоят нещата с входната такса? Входната такса, разбира се, няма как да премахнем входна такса за всички посетители на комплекса. Да, но те ще могат безплатно да присъстват на изложението. Тези, които са организаторите, съпътстващата програма, те разбира се, че ще влязат безплатно, без входна такса. Тоест, нали, това са две различни неща. За самите организатори, за самите гости, които са заявили, но всички останали, които ще дойдат просто да наблюдават нещата, те ще си платят входните такси. И към двете институции. Да. Като период в рамките на тия 3 дни, 10, 11, 12, от колко сутринта до колко вечерта, в смисъл в кой интервал от време? Предвидили сме в петък вечерта да посрещнем всички гости, които ще нощуват на територията на двореца, защото голяма част от младоженците избират именно този вариант. Когато те са гости на двореца, няма нужда да заплащат допълнителни такси за вход, защото това е комплимент за всички, които са избрали да нощуват на територията на двореца. Именно това е и нашия съвет към тях, да ги посрещнем в петък след обяд с една лека вечеря в ресторант Корона, а вече самата програма на изложението започва на 11 в 10 сутринта. През целия ден на 11 ще следваме поредицата от събития, за които ви уведомих малко по-рано, като ще приключим около 11 вечерта с официалната част. Съответно в неделя ще дублираме съботната програма за тези, които не са успели да дойдат в съботния ден. А можем ли да кажем вече какво беше лятото и годината до момента като посещаемост за двореца? Отчитаме сравнително добро лято като посещения в двореца, за разлика от това, че навсякъде се казва, че сезонът е бил по-слаб. Но доверявайки се на числата, показва, че имаме сравнително стабилен ръст в сравнение с миналата година. Ако за същия период на миналата година над 150 хиляди човека са посетили двореца, сега вече са над 172 хиляди човека, които са посетили двореца. Все още не ни е излязла пълната справка за месеца, защото той не е приключил, но през месец август имаме около 5 хиляди посетители повече в сравнение с август на 2024 година.
Това показват входните ни такси. Смятам, че самия факт, че работим добре и сравнително спокойно в момента с ботаническата градина, също дава спокойствие и на нашите посетители. Разбира се, все още има запитване кога ще стане единен билет. Много активно работим по това и може би е добре да кажа, че Министерството на културата и Софийския университет имат вече междуведомствена комисия, която да да приключи процеса, за такава ни амбицията от началото на следващата календарна година, наистина единният билет да е съвсем единен. А не така, както сега го правим, просто двата билета събрани на едно. Защото това все още остава неразбрано както от българските, така и от чуждестранните ни гости. Но това дава сравнително спокойствие. Аз поне така го отчитам, тези 5000 човека повече през август, които регистрираме. Надявам се да се дължат на единния билет и на липсата на напрежение между двете институции, които отговарят за поддръжката на това хубаво място. От кои пазари идва това увеличение? Какво показва? Традиционно румънските и българските пазари са най-много, разбира се. Това няма промяна. Мога, разбира се, да кажа дали има едно сравнително увеличение, но традиционно румънските пазари са ни най-много, следват България. Имаме доста туристи от Полша, следват немските туристи, които са повече. Имаме и по-екзотични гости, в смисъл от по-екзотични държави. Имаме от Кувейт, имаме от Корея, имаме от Китай гости, които присъстват. Трайно присъства и израелските туристи. Решили сме и подготвяме съвместна инициатива, която ще ви обявя съвсем официално, може би в края на другата седмица, с която да пораздвижим сезона извън активните юли и август, които са най-активни и за Балчик, и за Северното Черноморие. Работим съвместно с редица партньори по този проект и когато сме готови с финалните детайли, просто искаме да активираме сезона септември до Великден, който обикновено април-май да е по-активен за територията на Балчик и на Двореца, но това ще ви го обявим наистина след една седмица, защото това са ни по-слабите месеци. Това показва и статистиката през годините и смятаме, че нашите усилия трябва и там да бъдат насочени към, как да кажа, специално поканените туристи, защото работим с 18 туроператори към момента, които активно водят туристи, предимно за дневни посещения. Идеята ни е да концентрираме повече внимание на двудневни и по-големи пакети на територията на Двореца и на Балчик. Ако румънците не са най-много Да. туристи, Да. следване от кого? От българите. Да. Това е трайна тенденция през годините, така е. Посещенията за миналата и за тази година са за 8 месечето. 150 000 и над 175 000 приблизително. За кой? Да, до края на месец, значи посещенията, тези 172 000 са общо до 25 септември. Да. А пък за 24-та година са до края на септември. Да. Просто разлика 5 дни, нали, не сме ги Кой е извадили. периода, дали е 8 или 9 месеца? Септември, до 25 септември.